Това другия път всъщност където да си други пъти. Той е тавар, не ли? Той е. Той е социалник. Това е път според мен, който бяхме долу на бариерата. Да. На десетката. Да. Нали имаше един път, който тръгна наляво. Той тръгна ние, а другия тръгна надясно. Според мен това е този път. Защото... Не, той надясно ми глупости говоря. Той тръгна ние наляво. Нали сеща там имаше мост, на който вече наляво беше пътека, надясно беше път. Не, да. В смисъл ние продължаваме направо през гората, пък пътят продължаваше нагоре. Сеща се? Да. Ей, това според мен е това. Нашия път тук някъде да бъде.